министър Йорданова, че няма промяна в моите виждания. Да не се притеснява, ако има промяна, не е в мене. Аз държа да бъде разгледано по същество както искането на госпожа Йорданова, така и искането на господин Стоилов, които и двете искания са обединени. Нямам притеснения да бъдат разгледани не само тези, които бяха допуснати, но и тези, които не бяха допуснати, защото нямам търпение чрез БНТ българските граждани да видят, че това са явно несъстоятелни основания сочени, да не кажа смешни. Като ще дам пак примера как българският главен прокурор продарява класици на неправителствена организация и, както каза госпожа Йорданова, това е арогантно и враждебно, ако ви цитирам правилно госпожа Йорданова, отношение към съответната неправителствена организация, което най-малкото е забавно, ако не беше тъжно. Така че нямам търпение да разговаряме пред камерите най-после с госпожа Йорданова по всичките основания, които тя е внесла в Висшия съдебен съвет, тъй като многократно отправих покана да дебатираме, да разговаряме за така наречената съдебна реформа, която по същество представлява унищожаване на българското наказателно правосъдие в интерес на олигархията и мафията. И се надявам в хода на това обсъждане да стане ясно, че това, което се случва в момента, е една политическа поръчка с цел овладяване на българската прокуратура и надявам се да не е с цел използването и за нелегитимни цели, както се използват, може би, най-вероятно някои други държавни институции срещу българските граждани. И да стане ясно, че съдебната власт, може би, е една единствената стабилна власт и институциите като съд и прокуратура в тази държава към този момент. И целта е, може би, тяхното овладяване. За съжаление, за това, че цената ще платят и плащат госпожа Йорданова българските граждани с този бум на престъпността, който вече е факт за всеки обикновен гражданин. Така че аз държа, имам желание, готов съм да обсъждаме всички основания, посочени от госпожа Йорданова, както и за Йовков разказите, така и потигото, така и евентуалните идеи за, може би, законодателни промени, свързани с промяна името на Висшия съдебен съвет, който стане Висш съдебен съд. Каквото прецените, съм готов да обсъждам, така че българските граждани да станат ясно, че проблема не е българската съдебна власт и българския главен прокурор, а българските политици. За съжаление, това показва и българската история. Колеги, аз разбирам юридическите доводи. Естествено, преценката е на пленума на Висшия съдебен съвет. Гласуване, в което аз, както известно, не участвам. Само искам да кажа, че трябва да е ясно, че целта на това обжалване в Върховния административен съд е да се бави процедурата и трябва да е ясно, че при едно забавяне на тази процедура представители на така наречената политическа класа, така изразявам увереност, че между тях няма да е госпожа Йорданова, ще обикарят телевизията да обясняват как Висшия съдебен съвет не си върши работата, съзнателно бави процедурата, притеснение и така нататък. Както показва практиката, това се случва и до момента. И това нанася сериозни щети на цялата съдебна власт и на Висшия съдебен съвет. Естествено, отговорността е на тези, които под знамето на права на човека, правова държава, правят обратното и уронват престижа на съдебната власт и така засягат основни европейски ценности, които би трябвало да седат в основата на всяка демократична общност. Така че това са моите съображения и трябва да ви е ясно какво ще последва при едно такова решение. В крайна сметка аз изразих становището си. Решението е направено на Висшия съдебен съвет. Аз изцяло подкрепям госпожа Дишева напълно. Аз също се надявам на същото, което каза тя. Тоест да обсъдим всички основания, които са внесени в Висшия съдебен съвет, за да може да стане ясно на българските граждани, че всички те са смешни. Искам да декларирам, че имам ясни спомени от времето на дипломирането ми 1994 година. Значи там беше извършено и парламентарно разследване на дипломата ми. Констира се, че няма проблем. След този период имам ясни спомени, така че съм готов за целия този период да дам логични, свързани и аргументирани твърдения за всички свои действия. Виж, за предишните периоди не е точно така. С оглед напредналата ми възраст, сега имам спомени и от детската градина, за някой така не бях послушен в детската градина, но там вече спомените не са толкова ясни. Надявам се, че няма да бъде вносено второ искане за периода от раждането ми 70-та до 77-ма година, което би ме затруднило вече чисто обективно. И ще трябва да търся
свидетели, съученици и така нататък, за да доказвам така, че съм, не съм нарушил принципите на етично поведение на българските магистрати, докато съм бил в детската градина. Но това би ме затруднило, но за този период, за който е искането, няма никакъв проблем да отговоря на всички абсолютно внесени, така наречени основания, които целят само единствено оказване на натиск върху прокуратурата и главния прокурор, включително и психологически, включително и всякакъв. Така че аз искрено се надявам, госпожо Дишева, да се окажете права. И ние сме магистрати и нашата работа не е да обикаляме телевизиите и да говорим неверни неща. Така че на тези неверни твърдения, които някои, надявам се, не тук присъстващи като госпожа Раднова, принципно политици, обикалят телевизиите и говорят неверни неща, няма да кажа лъжи, включително и за членовете на Висшия съдебен съвет, включително и за интегритета на членовете на Висшия съдебен съвет, трябва да бъде отговорен. Ние дължиме този отговор не на себе си, за себеуважение, дължиме го на българските магистрати, които представляваме, така че е нормално и мястото и формата на такива обсъждения е пленума на Висшия съдебен съвет, а не различни телевизионни студия. Така че аз не виждам проблем всеки член на пленума на Висшия съдебен съвет, Висшия съдебен съвет или Върховния съдебен съд, и как беше наречен в искането на министър Йорданова, забравих вече точна терминология, да изкаже мнението си по настоящата процедура. Защото ние, за разлика от политиците, нямаме право да говорим неистини. Айде, ще го кажа неистини. Културно ще го кажа. И нормално от тези неистини да бъде отговорено в този формат. Ние работим, имаме ангажименти служебни и нямаме време постоянно да обикаляме.